Хора, писна ми. Изпреварвам малко събитията, но трябваше да запиша едно видео, в което да си кажа каквото имам да си казвам и да си продължавам работата. Първо, да ви приветствам и да ви кажа добре дошли в нашия нов YouTube канал, който се казва Момичетата с бизнес без филтър. Не напразно сме избрали това име. Тук ще бъдем събрани хора, които наистина искат да развиват бизнес на територията на Република България и да се учат от хора, които са минали по този път. Защо го казвам? Защото днес отново гледам реклама на някой, който ми обяснява как се прави бизнес в България, при положение, че той няма никакъв опит и стаж и никога е нямал бизнес. Изобщо. Други пък ти обясняват как се прави бизнес в България, пък те дори не са в България. Точно заради това се обединихме аз и моята партньорка в това бизнес начинание Поли. Две козирожки, силни момичета, минали през много, искайки да ви покажат истината, без филтър, за всеки един процес, през който ще минеш, създавайки онлайн или физически магазин в България. Всяка една трудност, която ще срещнеш, и да има човек, който да ти подаде ръка и да ти каже как реално да излезеш от този капан. Когато аз стартирах с моя бизнес, тогава бяха персонализирани детски играчки плетени. Абсолютно никакъв опит нямах. Но пък страничката ми се разви доста добре. За 2 години имах около 5000 последователя с $1. Тогавашното време с $1 реклама имах доста поръчки и тогава обаче продавах като физическо лице и знам доста особености по този начин. Но, само да кажа, легално като физическо лице, като си плащаш всички данъчета, попълваш си данъчни декларации, приходни, разходни, фактури на егинете и така нататък, много неща, които вероятно не знаеш. След това стартирах персонализираните подаръци, вече закупих машини, които може да ги видиш. Отново без поредния коуч и така нататък, но имаше доста моменти, в които изпитвах трудност и за мое огромно съжаление нямаше кой да ми помогне, да ми подаде ръка, да ми каже какво да направя и така нататък. Но благодарение на това нещо в момента заставам тук пред вас с гордо вдигната глава и заявявайки сериозният ми опит като онлайн търговец в България. Човек, който дори сам си направи сайт, ама не от готовите сайтчета, а сайт на WordPress, без никакви технически умения. Който, като напишеш персонализирана чаша, ще ти изляза на първо място в Google, без спонсорираните реклами говорим, защото аз за Google не плащам за спонсорство, просто съм си направила оптимизация на сайта, за да може да излиза на челни позиции. Човек, който се е блъскал с всичко сам. И заради това заставам тук с наистина огромен опит. И знаете ли защо имам този опит? Още. Защото съм страхлива. Страхливият човек проверява. Ето още една черта моя, която ви доказва, че аз наистина съм с динозавърски опит. До мен обаче застава едно момиче, което има опит, но в физическия свят, така да го кажа. Човек, който е помагал на много физически магазини. Човек, който има опит като собственик, като предприемач над, да не ви излъжа, 15 години, защото развива сама своя собствена рекламна агенция.
дизайнер, ама от тия истинските дизайнери, дето са завършили университет, а не онлайн курс. Двете заставаме рамо до рамо тук, за да сме неотлъчна подкрепа на хората. Но най-истинската подкрепа. Няма да ти напишем да си отвориш книгата за благодарност и да се напишеш днешните благодарности. А ще дадем стратегия за справяне с проблема. Не желаем да те учим да бъдеш позитивен, а да бъдеш реалист и да можеш да поемаш всеки риск с пълна отговорност и да се справяш безупречно. Да бъдеш осъзнат онлайн търговец. Човек, който знае всичко и нищо не може да го събори. Трябваше да го запиша това видео, хора. Не искам да ви казвам, че ще сме най, но ще сме по. Защото този тренд да се създават дигитални курсове и да учат хората как се прави дигитален курс с изкуствен интелект. Това е безобразие. И след това този човек, който е направил дигитален курс с изкуствен интелект за онлайн бизнес, ще си го продаде на теб. Ама този човек работи в зеленчуков магазин, да речем, купил си е курса как да си направим онлайн курс и ти изплясква един курс как да си направиш онлайн магазин с помощта на изкуствен интелект създаден, без да има грам опит. И ти ще си купиш този курс. Защото той ще е така написан, така направен, така неустоим, че ти ще си го купиш. Ето тук идва нашата разлика. Ние ще сме реални, ще сме истински, няма да те заблуждаваме. А ако решиш да си при нас, значи ти си нашия човек. Искаме реални хора с реални проблеми. Няма да те учим на въздушни практики, медитации, манифестиране. Ще те научим да си реален и да можеш да си решаваш проблемите в бизнеса. Защото те не са малко. Няма да си оправиш живота с поредния курс. Трябва ти човек до теб, който да ти подаде ръка и който да те научи да се справяш. И да знаеш, че когато си долу на дъното, не си сам. Аз имам благословията да си общувам с 4-5 човека, които са на моето ниво в онлайн бизнеса и да си помагаме. Ама за съжаление са мъже. Нашата идея е да сме си мадами, да сме си заедно, да се подкрепяме. Когато мъжът ти каже: остави го този бизнес, нищо не печели. Да ти кажем, има ли смисъл или няма? Пробва ли това? И тогава да предприемеш каквито да е мерки. Аз мога да ти говоря, може би, цял ден за онлайн бизнес. Повече, без да спра. Много ми е трудно да вляза в някакъв времеви обхват. Но просто е така, взех камерата и започнах да записвам. От това имах нужда. Имах нужда да съм естествено и да ти кажа това, което мисля. Просто научи се това да правиш, аз ще обясня, ама такова, аз не съм от България и завърших и дигитален маркетинг и нямам бизнес в България и не знам Екон Спиди, ама запиши са. Дай ми пари. Спираме. Спрете. Няма нищо безплатно в този свят. Но искам да се научите да разграничавате истинските хора, които искат наистина да те научат, срещу тези, които просто искат да забогатеят. Благодаря ви. Надявам се някои от вас да се припознаят. Оставам си линк към социалните мрежи, защото ние ги създахме съвсем скоро, никъде не сме ги анонсирали. Въобще просто ги създадохме. Все още не сме започнали реалната работа по
по всичко, защото ни е по-важно да ти подготвим стойностните материали. Ще се радвам да се виждаме често. Чао за сега!